Доброто, приятели! Имаме BMW 7 серия. Това, което ще извършим по автомобила, е старателно интериорно почистване на кожният салон. Има някаква остатъчна неприятна миризма. Първа стъпка ще почистим в дълбочина кожният салон с продукт на G-Technique 3 Clean. Втора стъпка ще минем с пара абсолютно всички текстилни елементи, които са в колата, т.е. тавания, алкантара, пода, част от вратите. И в трета стъпка ще озонираме купето с цел да премахнем абсолютно на 100% остатъчната миризма. Вече сме в трета стъпка. Озонираме интериора на автомобила. Ето е машинката вътре, сме я поставили. В момента сме я пуснали на 15 минути таймер. Горе-долу толкова му е необходимо, за да превърне кислорода в озон и за да пречисти въздуха, който е в купето и да убие абсолютно всички бактерии, така да се каже. Затворили сме всички прозорци, пуснали сме климатичната инсталация на колата, да може да циркулира и да минава през филтъра на купето също така. И сме отворили пасажирския прозорец 1 см. И след около 5 минути някъде процесът ще е завършен, след което ще отворим всички врати на колата. Ще изчакаме още толкова минутки, около 15, и колата е готова за издаване. И ако вие имате нужда от освежаване и от озониране на интериора, Патарински Детайлинг Кеър предлага тази услуга. Шервайте, лайквайте и до скоро, приятели!